А ето го и Енрико Бертоне. На втори скоростен пробег Бертоне успя да се наложи втори скоростен пробег на Алджама Астир, като изпревари Димитър Илиев с 4 секунди, Чеха Сибера с 6, Бустанджи с 11, Бедини от Италия с 18 и Илия Царски с 30. Трябва да ви кажа, че на практика и Илия Царски, Бертоне вече на Алджама Астир, и Илия Царски и Димитър Илиев получиха колите си, и не само те, в самото навечерие на състезанието, така че нямаха никаква възможност да ги усетят. За разлика от тях, Бертоне се състезава вече цял сезон с това Рено, с което катастрофира на рали Пианкавало. Затова се наложи да бъде сменена неговата карусерия, която той е наел специално за рали Албена, с номер 4 Сердар Бустанджи от Турция. Това пък е Форда от миналата година на Юха Канконен, с който той се състезава в рали Нова Зеландия. На следващия скоростен пробег край Девня Бертоне отново бе над всички, изпреварил Бустанджи, Сибера, Бедини, Илия Царски и Митко Георгиев. Бустанджи на така наречения гумен завой. Един от, мога да кажа, фаворитите. Тези имена, които споменавам всички, са от така наречения Б приоритет. Ето и Шкодата Киткар на Павел Сибера. Един пилот с много голям стаж в световният рали шампионат. През миналата година си спомняте, че с подобен автомобил се появи друг добър чех, Емил Тринер. Сега Сибера представлява отбора на Шкода в европейския шампионат. А знаете, че за световния бе нает немския пилот Армин Шварц. Тази Шкода, щом ви казах, че е Киткар, е с един задвижващ диференциал. Ростоцки от Украина се появи с този Ford VRC, с който се надяваше, разбира се, на добро класиране. Но доколкото имам информация, е получил някаква повреда и се е отказал. Тук обаче колата му загасна, което го забави. Това е колата на Франсуа Делкур, с която той участва тази година на рали Монте Карло и успя да завоюва 4-то място. Изобщо много расови автомобили. Ще видите и отлично подготвеното Пежо на Димитър Илиев, което му бе предоставено от завода по личното настояване на спортния шеф на Пежо, известния близкото минало Жан-Пьер Никола, отличен пилот. Това е Бедини с най-добре подготвената кола от така наречената група N, Митсубиши. Видяхте с каква лекота Бедини превзе този завой. Помним го от многото му участие, но в предишните години той се състезаваше с Форд. Сега се е качил зад волана на Митсубиши. Ето го Илия Царски, който също е с автомобил Ford VRC за екипа на Bristol Oil. Илия, просто като че ли през днешния ден, ако не е имал проблеми, не можах да го видя по трасето, може би просто опипва почвата, тъй като ви обяснявам, знаете, той се състезава във вътрешния шампионат, има писта и планинско с ланча, докато този Форд е доста по-различен и доста по-труден за управление. И така, по-нататък Бертоне и Илия си разменяха места в класирането. Ето го и това Пежо, за което стана дума. В крайна сметка в Шумен на финала преди 2 часа първи пристигна Бертоне. Неговото общо сборно време е 18 минути и 50 секунди. Старт на Албена на Димитър Илиев, който успя да спечели този първи скоростен пробег. Да продължа. В класирането Димитър Илиев е на втора позиция след първите 6 изпитания за скорост, само на 2 секунди и 1/10 след бившия европейски шампион Бертоне. Трети е Бустанджи на 25 секунди и 8/10. Четвърти Павел Сибера на 33. Пети Радослав Козлеков с ланча, чиято кола пристигна днес малко преди началото
на прегледа. Радослав Козаков е 5 на 58 секунди, 6 Бедини на минута и 80, 7 Стефан Георгиев на минута и 6 секунди. Видяхте Тихомир Златков, който обаче получи още в първия скоростен пробег повреда. Илия Геров и Илия Царски завършват тази великолепна осмица, като Царски е на минута 34 секунди след водача времето класиране Бертоне. Утре в 6:30, сега предстои почивка, утре в 6:30 започва втория етап с нови 12 изпитания за скорост. Така че утре по същото време ще ви покажем най-интересното в 10 без 20, имам предвид по ефир 2, най-интересното от втория ден. Да не забравяйте, че утре в около 9:15 и 17 минути ще се включим пряко в Добро утро, където ще ви покажем първия скоростен пробег, най-интересният мътил първия скоростен пробег. Илиан Топлодолски се движи на 11-то място след първия ден. Автомобила е Ford Sierra. И Илиан е от хората, които просто първия ден опипват почвата, а след това може би ще настъпи и неговия час. Но неговата кола е доста по-остаряла от колите минали пред него. Така че можем отново да повторя, можем само да съжаляваме за това, че не стартираха братята Попови, Ясен и Дилян, защото техното Субаро бе много добре подготвено, като изключим, разбира се, тази скоростна кутия. Ето го и Радослав Козлеков. Автомобилът е Ланча. Той също би трябвало днес просто да учи тази кола, за да може да разчита на нещо по-сериозно в събота и неделя. Да ви подсетя още, че в неделя от 16:30 ще се включим пряко от финала на Албена. Ще направим едно импровизирано студио, от което да ви запознаем с всички наши и чужди пилоти. Ще се върнем, разбира се, и с картина от третия последен ден на 30-то юбилейно автомобилно рали Албена.